Добър вечер! Вие сте с късното издание на Малки обяви. Хотел Плиска. Комфортни условия за нощувка, 3 оборудвани конферентни зали и перфектни условия за тържества. Предлага надпокривни пространства и стена за реклама, търговски площи и фризьорски салон под наем. Телефон 71 281. Агенция Интернет в НДК на фирма ICN. От въпроса до отговора. Качествен достъп с висока скорост. Курсове работа с компютър и интернет. Телефон 916 62 213. Частна професионална гимназия и колеж по икономика Бул Прогрес приема след средно образование по специалност счетоводна отчетност. Телефон 920 16 88. Център Дива обявява конкурс за преподаватели по английски и немски език. Телефони 62 18 53 и 68 01 16. Продава се Volkswagen Golf Diesel 1600 кубика в отлично състояние, както и Volkswagen Golf 1300 на части за 3800 марки. Телефон 25 84 46. Продавам Seat Ibiza от 1991 година. Нов внос без платено мито. Цена 2600 марки. Телефон 71 87 30 Иванов. Ако сте млади, енергични и контактни, ако харесвате работата в екип, ако рекламата е областта, в която искате да се развивате, Радио Експрес набира търговски представители в градовете Варна, Бургас, Русе, Враца, Плевен, Кюстендил, Смолян, Шумен, Ботевград, Хасково, Самоков, Асеновград, Димитровград и Ямбол. Изпращайте автобиография на адрес София, 1414, булевар Черни връх 31, хотел Хемос, 18 етаж, за Радио Експрес рекламен отдел. Бунай ООД, Панагюрското пластмасово съкровище. Вече със склад и в София. Посетете ни на адрес улица Кремиковско шосе 15. Официален дистрибутор Металик Инженеринг. Телефон 945 49 20. Българското научно дружество по спортна медицина и кинезитерапия съвместно с Съюза на кинезитерапевтите в България организират от 7 до 9 октомври конгрес в село Баня, Карловско. За информация телефон 88 30 64. Природонаучен медицински център Биорезон, професионална компютърна диагностика, ирисодиагностика, хомеопатия, акупунктура, психоанализа, лазер и други. Телефон 544 978. Фирма Феникс доставя сладоледени торти и сладолед. Телефони 55 21 21 и 955 57 55. Това бяха обявите за деня. От екипа на Малки обяви, спокойна нощ!